Скъпи приятелю, ето че отново сме заедно и отново можем да се потопим в тайните на книгата Откровение. Продължаваме да разглеждаме видението за печатите и достигаме до момента, в който агнецът отваря третия печат. И за съжаление виждаме, че със всеки следващ печат картината, която вижда Йоан, става все по-мрачна. В Откровение 6 глава, 5 стих ние четем. И когато отвори третия печат, чух третото живо същество да казва: елай, виж. И видях, и ето черен кон, и язещия на него имаше везни в ръката си. Гледайки цветовете на конете, забелязваме, че те стават все по-тъмни. Ако белият кон символизираше чистото Божие учение, което се разпространява от апостолите и първите християни в началото на първи век, то сега този кон е черен. Той е в пълен контраст с първия. Това ни показва, че в този период истината, Божието Слово, е било убит в мрак и заблуда. Но видението не свършва до тук. В Откровение 6 глава 6 стих ние четем. Тогава чух нещо като глас изсред четирите живи същества, който казваше: един хеник с пшеница за динар и 3 хеникса ечемик за динар, а дървеното масло и виното не повреждай. Тук има няколко интересни момента, на които искам да обърнем внимание. Първо, ездачът на черният кон държи везни за измерване на дневни дажби. И щом той си служи с везни, това намеква за глад. Един хеникс е била мярка за обем и представлявала дневната дажба за храна на един работник в древността. А един динар била дневната надница на един работник. С него той трябвало да нахрани своето семейство. Тук виждаме, че един хеникс пшеница, който е побирал около 1 литър обем, изструва около една дневна надница на един работник. Това било крайно недостатъчно за изхранването на него и неговото семейство. Затова той се задоволявал с по-нискокачествени продукти, като ечемика, за да може да все пак да изхрани семейството си, въпреки че и това било крайно недостатъчно и ще ли да бъдат в оскъдност. И понеже, както и в предишните видения, всичко е символично, нека оставим Библията да ни разкрие значението на тези символи. Какво се крие за символа на пшеницата? Тя се използва за направата на хляб и служи за храна на хората. Тук отварям една скоба. Отварям една скоба, за да отбележа един интересен факт. Въпреки че те много хора не ядат хляб по различни причини, това е единствената суровина, която не омръзва. Опитайте се да ядете макарони всеки ден, или картофи, или каквото да е друго. В един момент омръзва. Но хлябът никога не омръзва. Тези, които ядат хляб, го искат всеки ден. Библията някъде разкрива ли ни символа на зърното? Какво означава и какво символизира? В трите Евангелия, това на Матей, Лука и Марк, ни е представена една притча, в която Исус разказва за един човек, който отишъл на нивата си да я засее. Когато учениците му го молят да разтълкува тази притча, той казва в Лука 8 глава 11 стих. А ето значението на притчата. Семето е Божието Слово. Но освен това, от зърното се прави хляб, а то е символ на Исус. Сам той заявява за себе си в Йоан 6 глава 51 стих. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, ще живее до века.
И така, през периода, за който се говори във видението, ще има глад за Божието Слово. То ще бъде отнето или достъпа на хората до него ще бъде ограничен. Истината ще бъде запулена в мрак. Но не всичко ще бъде загубено. Нали си спомняте, че сам Исус се грижи светлината на светилницата да не угасне. Той никога не е изоставил и никога няма да изостави своя народ и своята църква. Йоан чува и сред четирите живи същества е глас. Той не идва от някой от съществата. Той идва от един, който стои между престола и четирите живи същества и старейшините. Помните ли кой е това? В Откровение 5 глава 6 стих. И видях между престола и четирите живи същества, между тях и старейшините, че стоеше агнец като заклан. Сам Исус издава заповед дървеното масло и виното да не бъдат докоснати от тази липса. На какво е символ дървеното масло и виното в Библията? Свещеното писание не дава отговори на този въпрос. Пророк Захария получава едно видение. Събуден от един ангел, той вижда златен светилник, такъв какъвто се е използвал в светилището, който получавал масло директно от две маслинени клонки, които чрез специални дюзи изливали своето масло в чашките на светилника и така огъня му постоянно се поддържал. Тогава пророкът бил попитал: какви са тези, господари мои? Тогава ми каза: ето Господното слово към Зоровавел, което казва: не чрез сила, нито чрез мощ, а чрез духа ми, казва Господ на силите. Това е Захария 4 глава 4 и 6 стих. А апостол Павел казва за Исус: така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Символите на маслото и виното са Святия Дух и Христовата кръв, която очиства човека. И сега да си зададем въпроса: кое е това историческо събитие, кое е този исторически период, за който ни говори видението на третия ангел, на третия печат. Ако приемем, че белия кон символизира победоносното разпространение на Евангелието, чистата Божия истина, която, както споменахме, се разпространява от християните в първи век, то черният цвят на третия конник може да бъде индикатор за поражение и за разпад на вярата в третия период от църковната история. Символът на везните може да се разглежда като характеризиращ духовното състояние на църквата след узаконяването на християнството през IV век, когато църквата и държавата са били обединени. След този съюз, голяма част от интересите на църквата била да създава светски приятелства, да излиза в света и в много случаи възникнал недостиг на духовност. Тези везни могат също да бъдат интерпретирани като символ на ненужна загриженост за материалните потребности на живота. Гладът и сушата обаче ще ли да засегнат само Божието Слово, пощадявайки Святия Дух и кръвта на Исус. И наистина, на човешко равнище църквата загубила своето призвание. Тя не посрещала духовните и теологични нужди на своите членове. Но на божествено ниво обаче, влиянието на Святия Дух и благодата на Христовата кръв остават активни сред Божия народ, осигурявайки балсам за облегчение.
Пророчеството описва периода от историята на църквата, когато тя е станала толкова заета с установяването си като институция, че е забравила духовните нужди на членовете си. Повечето библейски изследователи вярват, че периода, описан тук, обхваща 313 до 538 година след Христос. Приятелю, Сатана ще се опита да отнеме и от теб Божието Слово. Ще направи всичко възможно да те държи твърде заед, за да нямаш време да четеш и изучаваш своята Библия. Ще те държи толкова ангажиран, че да нямаш възможност да се помолиш дори. И може би в живота си чувстваш тази война, когато противникът води с теб тази битка. Но помни, че Бог е по-силен от Сатана. Той може да направи несравнимо повече от това, което ние искаме или мислим. Той е готов да ни се притече на помощ. Но, приятелю, той не се натрапва. Очаква ти да вземеш това решение. Да го помолиш да бъде с теб. Да искаш да бъдеш по-близо до него всеки един миг от своя живот. Ще вземеш ли това решение, скъпи приятелю? Ще го направиш ли днес? Или ще оставиш Сатана да ти победи в твоя живот? Ако избереш първото, и ти като цар Давид ще можеш да възкликнеш думите, записани в Псалом 23, 5 и 6 стих. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми. Чашата ми прелива. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Вземи правилното решение днес, приятелю. Застани на правилната страна и няма да бъдеш победен от този враг Сатана. Ако това видео ти е харесало, дай един палец нагоре. Подкрепи ме, като се абонира за канала ми, ако все още не си го направил. И не забравяй да удариш камбанката, за да не пропуснеш нищо ново, което качвам. Съвсем скоро ще се видим отново, приятелю. А до тогава, както винаги казвам, бъди благословен.